Как се унищожава икономика? Кой би знаел по-добре от човек, който е фалирал казино? От президент, който е във втория си и последен мандат. А това означава само едно: никакви притеснения, никакви задръжки. Човек с толкова крехко его, че по-скоро би завлякал цялата си държава надолу, отколкото да признае, че е сгрешил. Тази вечер ще си говорим за Доналд Тръмп и какво той успя да постигне само за 2 месеца. Нека да започваме. Всеки път, когато кажа нещо лошо за Тръмп, получавам в коментарите: ти ли разбираш по-добре от успешен бизнесмен? Такъв тип коментари обаче имат 2 проблема. Първо, истината е, че е трудно да наречеш Тръмп успешен бизнесмен. И не, няма да говоря за всичките му фалити. Фалита е просто финансов инструмент. Но ако ще ползваш този инструмент, поне го ползвай добре. Тръмп, той има 6 фалита и поне 15 провалени бизнеса. Дори за мащабите на големите предприемачи това е малко над нормата. Как за Бога фалираш казино? И то не 1, а 3. Добре, но нека да не се разсейваме. Най-лесният начин да докажем, че Тръмп не е някакъв гениален бизнесмен, е с един много прост факт. Ако Тръмп просто беше взел наследството си от баща му милионер и го беше вложил в индексен фонд, който следва борсата, в момента Тръмп щеше да има $400 милиона повече. Когато си богат, не е трудно да останеш богат. Ако дори не можеш да изпревариш средния борсов ръст между 6 и 9% на година, трудно може да се наречеш успешен бизнесмен. Баща му? Най-вероятно. Тръмп? И второто нещо, аз не твърдя, че знам по-добре от милионери бизнесмени, но и аз не си вадя това, което казвам, от газа. Аз просто повтарям това, което икономистите казват. Никой не е специалист във всичко. Затова, когато става въпрос за икономиката, може би е добра идея просто да слушаме специалистите. Мита. Това е новата любима дума на Тръмп. Според него, митата ще направят американците по-богати. Ще засилят Америка и няма да има никакви негативи. Поне така оригинално казваше, докато не му се наложи да обясни защо цените поскъпват, а борсата пада. Ще има лек спад, но всичко ще отмине и ще бъдем още по-велика държава. Най-забавното е, че повечето от господавателите на Тръмп нямаха идея как работят митата, но не са виновни те, защото Тръмп от началото им повтаряше, че другите държави ще плащат тези мита. А всъщност митото е просто данък върху вносен продукт. Този данък го плаща компанията, която внася продукта. А тези компании няма да продават на загуба, така че просто ще вдигнат крайната цена. Което просто означава, че американците ще плащат повече. Митата сами по себе си не са нещо лошо, но Тръмп ги превърна в самоцел. Митата, например, могат да бъдат полезни като санкции или като опит да защитиш определена индустрия. Но да ги превърнеш в основната си икономическа политика е просто малумно. Дори повечето известни консерватори, там Бен Шапиро и всички останали, реално смятаха, че Тръмп просто използва митата като блъф, за да докара по-добри сделки на Америка. Оказва се, че за пореден път надцениха интелекта на Тръмп и подцениха егото му. В момента, в който Тръмп влезе в Белия дом, той постави 25% мита на всички продукти от Канада и Мексико и 10% на всички продукти от Китай. Принципно такъв тип икономическа политика би трябвало Сената, Конгреса, другите камери да решават, не директно президента, така как го направи президента. Имаше страхотна причина защо може да го направи. Според него Канада и Мексико заливат САЩ с фентанил. Което за Мексико може би е така,
за Канада със сигурност не е. Нали, това си беше чисто изказване, просто и само за да прекара митата законно. Или поне сравнително законно. Нали, това не означава, че консерваторите на следващия ден не защитаваха тази гледна точка на Тръмп, защото консерваторите в Америка в момента са просто един култ. И каквото и да каже Тръмп, те просто сляпо го следват. Перфектен пример е това с митата, защото Тръмп се промени поне 3 пъти мнението и на следващия ден всички консерватори на момента се смениха за какво говорят и всъщност аргументите защо митата са нещо добро. Но това е съвсем различна тема. След това имаше други по-неофициални причини защо са тези мита. Тръмп твърдеше, че това е отговор на митата, които Канада и Мексико вече имат на САЩ. Канада и Мексико имат мита за много определени продукти, които идват от САЩ, но това са отново много специфични продукти и тези мита стигат до 4%. Да не говорим, че точно тези мита бяха договорени в нафта. Северноамериканското споразумение за свободна търговия, което е споразумение, което се преразглежда на няколко години. Добре, значи проблема е в последния президент, който е преподписал нафта и Тръмп просто оправя тези проблеми, защото не е честно едните държави да имат мита, другите не. Както Тръмп последната седмица казва, това е най-ужасната сделка, която Америка е подписвала. Само че последният президент, който подписа нафта, беше Тръмп в миналия му мандат. Тогава, впрочем, говореше колко невероятна сделка е. Добре. Хайде да сме позитивни, какво толкова цените на стоките от Мексико и Канада ще се вдигнат. Най-много кленовия сироп да стане по-скъп. Нали? Опа, Канада изнася петрол, електричество и дървен материал. Нали? Материал, от който повечето от мобните къщички на американците са направени. Нали, тук е важно да се спомене, че САЩ е нужда на Канада и Тръмп го прави от тази гледна точка, но го прави по невероятно неефективен начин. Добре, а какво направи Канада в отговор? Обяви, че разглежда митата като икономическа война, въведе собствени 25% мита на САЩ и намекна, че може да им спре тока. Нали? И Тръмп вместо да отстъпи или да се пробва да направят някакъв договор, просто вдигна митата от 25% на 50%. Да представете си следното, повечето къщи в САЩ са направени с канадска дървесина, а сега цената й ще скочи с 50%. Това няма как да стане проблем, нали? Тръмп заплашва, че ще постави мита и на Европа. Като цяло, скоро ще е по-лесно да изброим кои държави нямат мита от САЩ. Добре, а как реагира света? Фондовата борса не беше доволна. Ако случайно бяхте инвестирали в американската борса, може специфично да благодарите на Тръмп за загубите. И не, че давам финансови съвети, но европейските оръжейни компании в момента изглеждат като изключително добра инвестиция. So, I'm just admiring it as I look at it. I'm getting teary-eyed, but I don't want you to say Trump broke down and started crying. No, how beautiful is that? Добре де, ама наистина каква е целта? Истината е, че цялата идея е да се вдигнат цените. Това не е страничен ефект, това е основната цел. Тръмп иска вносът да стане скъп и иска американската икономика да започне да произвежда всичко от стомана до чипове и да не разчита на никой. Това звучи патриотично, звучи като Америка първо, звучи като добра стратегия, обаче не е, защото реалността не работи така. Всяка държава има ограничени ресурси и хора. Ако се опитваш да произвеждаш всичко сам, никога няма да си конкурентен с други държави, които се фокусират върху определена индустрия. Китай може да прави чипове по-евтино. Европа може да прави луксозни коли по-добре. Канада може да добива дървен материал по-бързо и по-екологично. И ако си мислите, че САЩ може да ги измести с едно "хайде да правим всичко сами", грешите. Тръмп няма желание вече Америка да изкупува стомана, алуминий и желязо. Иска това да се произвежда в Америка. Обаче истината е, че ти не искаш да си държавата, която купае желязо. Ти искаш да си държавата, която купува желязото и го превръща в нещо 10 пъти по-скъпо. Да създадеш индустрия от нулата отнема десетилетия. А до тогава фондовата борса пада,
Dow и S&P 500 се срънаха. Криптото, за съжаление, не ходи на зелено, отива само на червено. Като цяло всичките цени в Америка в момента скочиха. Има нещо друго. Светът работи по-добре, когато сме свързани. Ако една държава зависи от друга за ресурси, а третата зависи от тях двете за технология, всички имат интерес да поддържат мир. Колкото по-свързани сме икономически, толкова по-малък шанс има да имаме война, защото войната става твърде скъпа. Обратното, ако всяка държава е сама за себе си, без търговски връзки, без икономическа зависимост, тогава е много по-лесно да виждаш съседа си като враг. Тръмп иска да върне Америка 100 години назад и да я изолира от света. Но най-голямата ирония е, че докато Тръмп обяснява как ще накаже чужденците, американците са тези, които плащат сметката.